Всеки един. Ако има някой тук, който да не е приел Исус Христос за свой Спасител и Господ, сега веднага трябва да призовеш името на Господа твоя Бог. Всеки, който призове името на Господа, ще бъде спасен. Всеки, който призове от сърце, призови Неговото име и искай да те спаси. Искай да ти прости. Искай да ти даде нов живот. С твои думи се моли, няма да те водя. Ти се моли с твои думи за спасение. Сега, ако има някой, който отстъпи от вярата, веднага се върни при Господа. Не съм достоен, не знам дали ще ме приеме, няма такива неща. Веднага се връщаш при Господа. Върнете се при Господа, казва Господ. И Той ще се върне при вас. Тази сестра можем ли да я дигнем? Да, нека тогава да минават от тук сестрата, да освободят от тази страна. Сестра, тази сестра се изгуби, направо замина някъде. Може да има някое видение в момента. Сестра, какво става с тебе? Какво става с тебе, сестра? Тя замина. Сестрата замина. Оставете да почине там за известно време. Може би Господ нещо работи с нея. Дръпнете по-нататък. Да, нататък, ако може да я дръпнем. Да, така ще фанем за ръцете и ще я дръпнем нататък. Я виж, гърбовете ви боляха, па сега дръпвате хора. Служите на Господа. Операция. Ще ви помоля за жалост, който в Матина. Бог ви се намеси. Не чувстваш. Слава на Бога. Виж колко бързо Господ направи. Бог те благослови. Иди си и му дай слава. Щитовидната жлеза. Всички са щитовидната жлеза. Да си сложи сърце тук. Да. В името на Исус, всяка болест, Господи, да оправиш. Всяка болест, щете са много. И очите и да изцелиш и щитовидната жлеза. И всички щитовидни жлези да функционират нормално в името на Исус. Алелуя! Тази сестра обаче не се събужда. Дълбоко съм я нападна. Благодарим на Бога. Брате, бъди свободен в името на Исус. Диши дълбоко. Бъди свободен и изпълнен със Святия Дух да бъдеш. Изпълнен със Святия Дух да бъдеш. В името на Исус. Върви, брат. Алелуя. Какво има? Огънят ти в нея, Господи. Благодаря ти. Закръщение след благодат. Изпълния със Святия Дух. Кръщение със Святия Дух. Изпълния със Твоето Дух. Дай и Господи да говорим. Според както Бог ми дава способност да говорим. Отгоре. Още. Иде, ела Святия Дух. Изпълния. Още със Святия Дух. Изпълния. Отвори устата си, диши дълбоко.
и започни да говориш на езици според както Святия Дух ще даде способност да говориш. Ербаши гара бара, беребе гара бара, беребе каши, беребе бате, приеми Святия Дух. Слава на Бога. Има сила чудотворна мощ в кръвта на Христа. Благодарим ти, Исус. Сестрички, бъди свободна в името на Исус. Всеки нечисто, който тормози, ван. В името на Исус. Слава на Бога. Кажи, какво стана с теб? Излизаш. Кой? Тежест, кашлица, задушаване. Дигни ръце към Господа. Изпълни ме, Господи, със Святия Дух и ме освободи напълно. Сложи ръце пак на отробата си. Нещо имаше тук, нали? В името на Исус. В името на Исус. Слава на Бога, свободна е. Благодарим ти, Господи. Благодарим ти, Господи Исус. Сестра, финансово проклятие. Финансово проклятие от много години. За финансово проклятие трябва да имате в предвид 2 Коринтини 8 глава 9 стих. Знаете благодатта на нашия Господ Исус Христос, че богат като беше заради нас, стана сиромах, за да може ние се обогатим чрез Неговата сиромашия. Така че нека да се разруши на база на това слово, да се разруши върху тебе. Повярвай го. Ето го, ето го. Слава на Бога. Словото на Бога, вижте каква сила има. Казах и тези стихи веднага подейства. Защото Словото на Бога е живо и деятелно, по-остро от всеки меч, остри от двете страни. Пронизва до разделяне духът и душата, ставите и мозъка. Свободна сестра бъди в името на Исус. Свободна. Свободна бъди ти и дома ти. Само, че бъдете верни на Господа. Другата сестра още не се е събудила. Халелуя. Кажи какво стана с теб. Служи ръка, къде е кистата? Тази киста да се стопи в името на Исус и да не даде плод век. Смърт на кистата, живот на жената. В името на Исус. Приеми исцелението.
Вие ми изцелете. Как си ти, сестра? Слава на Бога! Колко имаш ли? Дигни ръце към Господа и благодарим. Свято име си залез, не молите трепетеся, име Бога, Исуса, то е най-велик, скъпо име, име Бога. В името на Исус освободя. Освободя. Сестра, много болести има върху тебе, нали? Това е проклятие върху тебе. В името на Исус бъде освободена от тия болести. Направо, виж, тя не може да си поеме въздух. Господи, благодаря ти за освобождение. Господи, освобождава. Я ела, сестра, да чу. Дигни ръце и му благодари. Дигни ръце към Господа. Благодаря, Господи, сестра. И какво стана с тебе, сестрички? Тук паднах и тук вашия глас, как казва сестрата се приказва тук. Чакайте, че не се чува какво говори сестрата. Говори по-силно. Така паднах и затворих очи, аз чувах глас, който ви говорихте. Казвате сестрата си отиде. Аз мислех, че си отивам при моя син, защото починам от мен син. Мислех, че си отивам при моя син. Така ли си мислиш? Да, така си мислих, обаче после не разбрах, че сърцето ми туптеше и разбрах, че съм жива и казва Господ, един, който разговаряше с мен, казва, този брат е изпратен, се дарба на изцеление. Казва, този брат казва, изпратен е с дарба на изцеление. Изпрати този брат тук да изцелява за вас. И казва, искам да полагаш ръце върху болни. Така говориш. Значи ти усети, аз като съм казал, че си отиде сестрата, ти си помисли, че умре и отиде при сина си. Добре. Обаче, сестрата казвате, че видение има такива неща, нали? Трябва да се изпитва. Виденията, сънищата, пророчествата трябва да се изпитват. В името на Исус, Господи, всяко нещо, което е от Тебе, да е от Тебе. Всяко, което не е от Тебе, да се махне. Арба башика на трябва, Господи. Защото докато говореше това нещо, че Господ ти е казал, че този брат е изпратен с дарба на изцеление и така нататък. Знаете ли какво ми дойде на ум? Можете ли си представите какво ми дойде на ум? Тези мъже са слуги на живия Бог, които ни предповядват за път за спасение. Не казвам нищо, просто ви казвам какво ми дойде. Така че трябва да се внимава. Добре, кажи се сега. Поне на стъкловината част на окото, както се стоях и така се получи. Залепи го, Господи, и възстанови окото в името на Исус. Ти знаеш да вършиш чудеса, ти си чудесен. Трябва много да се внимава с хвалата. Виждате, нечистите духове идват по религиозен начин и почват да хвалят служителите. Служителите е много важно да не се хвалят по начин, по който да се възгордяват. Трябва да се уважават, трябва да се почитат, трябва да бъдем благодарни
Но цялата слава, 100% и цялата хвала само на Исус. Трябва много да се внимава с това, защото има риск. И за хората има риски за служителите. И трябва да се пазим. Ако искаме да имаме трайни служения, трябва да бъдем много внимателни с славата. Защото Господ е много чувствителен на това. Цялата трябва да се отдава на Него. Бъди изцелена сестра. Халелуя. Аз никого не опреквам за нищо. Просто трябва да бъдем внимателни да държим чистотата на Евангелието и чистотата. Никакъв нечист източник. Никакво откровение от нечист източник. Ако получиш, трябва да е или от Словото, или от Духа на Бога. Нищо друго не трябва да бъде. Примесите не са от Бога. Кажи какво става. Метастази къде си? Служи ръце на едно място, където се намира. Тия метастази ги проклинаме от корен да изсъхнат в името на Исус. И този рак да се махне от тялото ти и да не даде плод до века. Тази смърт да се махне от тялото ти и да не даде плод до века. В името на Исус. Нека огънят ти, Господи, да слезне върху нея и да изцелиш. Сестра, Господ те изцелява. Благодаря ти, Господи. Дишай дълбоко. Господ те изцелява. Сега ще излезе. Това е духът, който те убива. Той сега ще излезне. В името на Исус вън. Ако си съгласна да излезне от тебе, съдействай. Изхвърли го с издишане, с кашта, с каквото и да е. Вън от нея! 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 Кажете вън! Това е рак! Рак се убива! Няма химиотерапия, няма такова нещо. Господ изцелява без химиотерапия. Благодаря, Исус. Още. Твоят огън да слезе, Господи, върху нея. И всичките корени, всичките метастази, всичките корени на рака да изсъхнат, да се стопят в името на Исус и духът на рак да напусне и никога повече да не се върне в тебе. И рака е дошъл в тебе в резултат на думи. И ние ги канцелираме, ние ги разрушаваме в името на Исус. Помните ли Исаия 54:17? Никакво оръжие скроено против него няма да успее. Ние го разрушаваме това оръжие на Сатана. В името на Исус, чрез кръвта на Исус разрушаваме това оръжие. И ти ще победиш всеки език, който би се издигнал. И това даже тия думи са точно клетви. Клетви. Разрушаваме ги в името на Исус. Тя се измъчила жената. Тей карабашика на мамата. Сестро, как си? Добре, вие ми си свят. Вие ти си свят. То на дявола му се вие свят в момента. Трябва да бъдем честни. На дявола свят му се извива в момента, защото трябва да напуска. Благодаря ти, Господи. Така. Ван? Слава Богу. Слава Богу. Я, сестрички, ела да видим какво става с теб. Сега. Какво става? Как си? Добре съм. Слава на Бога. Бъди изцелена от помощта си. Ти какво? За какво идваш? Имах заекване. Заекване имаше, а сега какво? Продължаваш да го имаш. Добре. В името на Исус, заекване вън. Заекването да се махне. Благодарим ти, Господи. Сега ще видим какво ще стане с него. Браво, брате, много си силен. Диафрагма на херния. Диафрагма на херния. Служи си ръката. Господи, моля те ти да направиш операцията. Диафрагма на херния в името на Исус да изцелиш. Да възстановиш тази жена. Направи вътрешна операция, Господи Исусе, и затвори тая херния, диафрагма на херния, моля те. Няма невъзможно за тебе. Смай докторите, Господи. Амин. Благодаря на Господа. Сестра, ти, какво има с тебе? Ами, аз имам възел тук нещо. Служи си възела, ръката на възела. Едната тук, другата долу.
Насочете ръце, моля да се искам и вие да се молите. Няма само аз да се моля. То така всеки знае и може. Трябва в съгласие се молим. Възлите да изсъхнат. И казва, че нещо на яйчиците има смъмремено. Също в името на Исус. Нека Твоят огън, Господи, да мине през нас. Алелуя. Нека огъните да изцелят. Диши, спокойно. Много е хубаво, много е важно да се отпускате и да дишите спокойно. Силата на Бога е върху тебе, това е чудесно. За да убие тия възли, да изчезнат. Аз не ги разбирам много. Я ела момче тук да видим с тебе какво става. Как си какво става? Вън от него. Алелуя. Какво ти има на краката? Молим те, Исусе, нека да се моля те, Исусе, изцели краката й. Има болки. И този рак, дето е бил на дебелото черво, аз те моля никога да не даде повече плод до века. Никога повече. Бъди изцелен. Слава на Бога. Мини от тук, сестра. Мини от тук. Ти. Задължаването да се махне от тебе в името на Исус. Диши дълбоко. Задух. И страх от задушаване да се махне от тебе. Няма да се страхуваш вече. Господ те освобождава, няма да се страхуваш от задушаване. Освободи, Господи. Има разлика от предишния път и сега. Сега си по-добре. Мини от тук. Мини от тук. И? Запушване. Запушване и кръвоизлив. Запушването да се отпуши в името на Исус се молим и кръвоизлива да спре. Господи, Ти си доктор. Изцели го този човек. Изцели го този човек. Ето, силата му е върху тебе. Спокойно. Господ действа в тебе. Операция. Слава на Бога. Радвам се за това. Благодаря ти, Господи. Бъди изцелен, брат. Кажите сега. Възстановяване на слуха. Имаш ли апарат? Името на Исус. Нека да стои малко с кръла. Като започнахме молитвата, усети потискане в главата. Освободи главата му, Господи, от каквото и да е било. В името на Исус освободи и изцели главата. Освободи и изцели главата на този човек. Брате, дръпнете го, че той е як, смисъл голям мъж. Голям мъж да ми тук. Да, сестра Елати тук. Бъди свободен, главата ти да бъде свободна от каквото и да е било вътре. Било то израстък, било то дух, каквото и да е вън от твоята глава. В името на Исус. Бъди изцелен, брат. Сестра, ела да видим какво става. Помолих се за ушите ти. Друго какво беше? Много неща. Общо взето ушите. Благодаря ти, Господи. Нека ти уши да се отворят и да почуят в името на Исус. Както се чуваш? Да.
Много добре. От тази страна по-добре чуваш вече. Много добре чуваш от тази страна. Да. От тази страна много добре. По-добре от преди. Да. А от тази? От тази по-слабо. В името на Исус заповядаме на глухотата да напусне, да се отвори ухото и да прочуе. В името на Исус. Как е сега? Добре. Сега как е? Слава на Бога. Слава на Бога. Отворих ли? Слава на Бога. Да. Сега чуваш по-добре. Да. Еми, слава на Исус, какво да ви кажеш? Бога те благослови, сестра. Първо едното ухо прочупва за другото. Но добре? Намален слух? Ето, много. В името на Исус отвори се. Да се отворят и глухотата да спуснат. Чуете уши. Едно, две. Какво става? Перфектен слух. Сега перфектно. Халелуя. Усетих отпушване. Усети отпушване. Усети отпушване. Сега ще проверим ние тебе. Няма да оставим. Чакай. Едно. Слава на Исус. Алелуя, чудесно. Аз искам да благодаря на Бога. Ти искаш да благодариш на Бога за какво? Значи диагнозата ми Юнг саркома. Миналата година минах 6 операции тук на врата. Бях напълно парализирана с самолет ме дигнаха в Германия. Цялата ми дясна половина беше парализирана. Както ме виждате, на крака съм. Благодаря на Бога. Ръката, когато се върнах в България март месец, ми беше плътно залепена за тялото. Сега на Бога, благодаря на Бога. Изцелението не става наведнъж, но всеки ден става чудо и аз съм благодарна на Бога. И лекарите бях вече на първи контролен преглед преди 3 месеца. След една седмица отивам за втори контролен преглед и аз вярвам, че отново ще бъдат изненадани, както в епикризата последната пишеше, че невероятно подобрение. Слава на Бога. Ходете за чудото? На 2013 в университетската болница в Германия. В университетската болница в Германия водят за чудото в 2013 година. Много се радвам, сестра. Господи, нека наистина да стане още по-голямо чудо. Не само за 2013, ами и за 2014 да бъде чудо. В името на Исус те моля. Пълно възстановяване. Господи, благодарим ти. Бог те благослови, сестра. Слава на Бога. Какво става? Слава на Бога, брат. Аз съм майката на Ваня. Ти си майката. Бог да те благослови. Знам, че сърцето те боли. Господи, изцели го това сърце. Изцели това сърце, Господи. Вие може би сте забравили, че от Германия сестра ми в Кърджали говорихте по телефона, даже Бог ви води една песен и изпяхте. Говорихме по телефона. По телефона? Да. Слава на Бога. Да. Ами то, те казаха много тежък случай, ти не си толкова тежък случай. Ами да, който нали до сега даже не предполага нали какво съм минала. Слава на Бога. Ами ти си едно чудо, значи. Човек ми падна преди известно време от покрив и когато бяхме в неврохирургите в Пловдив, лекаря, когато ме видя тук белега и попита това момиче какво е оперирано и неврохирург, когато му казах диагнозата, казах с тази диагноза, си отива директно горе, т.е. няма оцеляли. Но аз му казах, благодаря на Бога, жива съм, здрава съм, на крака съм и чудото продължава. Все още не мога да дигам тази ръка нагоре, но тук бях напълно атрофирала и сега гласа запълнила. Ай се помолиме тази ръка да я дигаш нагоре. Господи, моля те тази ръка да може да я дига нагоре. В името на Исус да се освободи рамото, да се освободят мускулите, да се освободи гръбначния стълб, лигаментите и тази ръка да може да се вдига нагоре. Да може да се вдига нагоре в името на Исус. Да може да се вдига нагоре. Да може да се вдига нагоре. Аз те моля ти да й дадеш способност и сила да вдига ръката нагоре. В името на Исус.
Седи си на място. Ти си запознавам те аз. Познавам. Той, между другото, Мими, това е човека, който направи твоята картина на фанелка. Виждала ли си я? С лъва и с агнето и с... Я направи на фанелка, даже ни изпратихте снимки. Той направи картината. Какво искаш ти, брат? Освобождение за него. Голяма топка. Да. Кога беше това? Октомври месец миналата година. Топка излезе. Да. Топка от корема ти. Просто тук като бях на колена и просто излезе на такава голяма топка. И просто има още много работа с мен. Искам да бъда тотално свободен. Искам да ви кажа, завладяваме земята малко по малко, нали? Обещаната земя малко по малко, обаче трябва да се... Освобождението трябва да бъде съпроводено с изпълване със Святия Дух и Божието Слово. Господи, освободи го напълно. Болка има в него, болка. Болката да излезе. В името на Исус, болка. Като малко момченце си пострадал. Верно е, нали? Ясно ни. Какво е било? Какво беше? Добре, разбрах. Няма нужда да ми го казваш. Пострадал е като малко момченце, обаче, Господи, аз те моля ти да изцелиш това малко момченце. Защото той е останал като малко момченце в някои области. Господи, да изцелиш това малко момченце в името на Исус. Твоя небесен баща те обича и той не е бил съгласен с това нещо. И той е искал да ти помогне. И не дай да слушаш дявола, който казва защо Бог не се намеси. Защото не Бог го прави, а човека го е направил. Ние трябва да свършваме, нали? Още 20 минути. Кажи се, Стара. Преди 7-8 месеца ми казаха преди случайен преглед, че има метастази на черния дроб. Аз съм оперирана в щитовидната жлеза. Благодаря на Господа, тотално съм изцелена. Вижте сега, слава на Бога, вижте сега, тя е била оперирана от рак на щитовидната жлеза, но сега си казали, че има метастази на черния дроб. Значи ракът като цяло е дух. Зад рака стои смъртта. Идва да убие. Значи, докторите са много добри, хубава работа вършат, но не могат да свършат работата на Бога. Разберете, че Божието Слово пронизва до разделяне духът и душата, ставите и мозъка. Когато има дух в цялата работа, докторите не могат да го извадят. Само ножа на Божието Слово е в състояние да извади това нещо. Така че, когато има дух на рак, тук те оперира, той отиде тук. Тук те оперира, той отиде тук. И той си играе и тича по тялото. Не можеш да го направиш така. Трябва да се изгони. В името на Исус вън от нея. Рака да напусне. Алелуя. Приеми изцелението си. Аз не знам, може би трябва да го оставим малко момчето, защото приеми изцелението си, сестра. Сложи ръка тук. Нека тия метастази да изсъхнат и този дух на рак да се махне от тялото и завинаги никога повече да не се върне в тебе. В името на Исус. Дигни ръце и му благодари. Слава на Исус. Като му благодарите, значи вярвате. Кажи какво става. Ти се чудиш дали да кажеш или не. Много съм щетен, значи лош холестерол, топли вълни, безсъние, такива артрози, шипър, и пестричи. Да. И коренът на тези неща, това, което мога да видя, е окултен корен на цялата тази работа. Така ли? На разделение, на отчуждение, на родение, на семейство. В рода ти имало ли някакви окултни практики? Смиление на прочумейките и глупостта. Така че отричаш се от това, смъмреме ги тия неща и заповядаме да напуснат в името на Исус. Коренът е един, проявленията са много. Господи, освободи я. Нека да се изкорени това нещо. Всяко растение, което моя небесен баща не е насадил, нека да се изкорени, каза Исус. Бъди свободна. Я раздвижи пръстите сега. Раздвижи пръстите в името на Исус. Раздвижвай. Бъди свободна. А така, раздвижи се, приеми изцеление, приеми освобождение.
Приеми. Кажи слава на Исуса. Благодаря ти, Господи. Как се чувстваш се? Добре. Само вярвай. Атакувате неверие, нали така? Само вярвай. Харбаши карабана фурната. Сега. Както излезе какво? Да, за хвала на Бога. Казах, че получих тук затопляне на дъщеря ми за раменете и започна едно треперене вътрешно. Мисля, че от поста, защото той приключи поста ми в 7 часа. Викам, може това, но не спира. Сърцебиене, треперене. Тук така ме придушава малко. Бъди свободна в името на Исус. Това е дух, който излиза от тебе и се бунтува. Библията се казва, бесовете вярват и треперят, нали така? Затова треперят. Вън, вън, вън. Отпусни се в ръцете на Господа. Спокойно, спокойно, спокойно. Някакво страшно. Господ освобождава. Най-безопасното място е в църквата. Някои ги е страх да отидат на църква да не се натоварят. Като отидеш на църква се разтоварваш, а не се натоварваш. Както виждате, никой не разболяхме тук. Благодаря ти, Господ. Нито пък Исус някого е разболял. Бъди свободна в името на Исус, заповядаме на този дух, който те тормози, вън от нея и никога повече да не се връщаш в нея. И не отваряй врата на дявола. Както каза Божието Слово, за да те спореди нещо друго. Господ продължава да действа в тебе. Диши дълбоко, изкашляй изхвърливо. Вън, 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 вън. Само да не Опа, спокойно. Върви нататък, върви нататък. Само да кажа. Имат се дрехи на дъщеря ми, сина ми е с глаукома, дъщеря ми иска освобождение. Амин, амин, амин и двете. И глаукомата смъвриме. Слава на Бога! Амин. Благодаря ти, Господи. Съгласявам се с тебе, децата ти да получат освобождение и изцеление. Амин. Всичко трепери още. Слава на Бога. Трепери да излизат в момента. Продължавай, продължавай. Продължавай още, продължавай още. Я диши малко, диши. Исус духна върху те и каза, приемете Святия Дух. Слава на Бога. Стой там, да. Стой си почини. Леко съм замаяна. Да, Господи, какво става с теб? Двете ми надбъбречни жлези са оперирани и излучката ми е мъкната. Сега на втори влизам в болница и се скъмят. Така излизат. Вън от нея. При молитвата усетих подобрение, но искам да се помолите. Добре. Къде се намират надбъбречните жлези? Че аз много не ги знам. В името на Исус, Господи, искам, те са оперирани, не ги знам колко са големи, дай нови надбъбречни жлези. Боже, нови надбъбречни жлези дай, Господи. Чудо! Нови надбъбречни жлези. И черният дроб да бъде изцелен. Всяко възпаление, болест и болка в черния дроб. Да бъде изцелен. Да бъде изцелен. Да бъде изцелен. Силата на Бога дойде върху теб. С косата имаш ли проблем? Има ли си и тежичка да ти кажа? В името на Исус. И херния имаш. Аз виж, в името на Исус. Значи трябва да отслабнеш сестра. В името на Исус. Господи, дай да отслабне. Дай да отслабне. Смъмреме. Смъмреме всеки дух, който е на лакомия или на който причинява лош метаболизъм в името на Исус. Нека причината да бъде освободена. В името на Исус. Сестро, бъди изцелена от болестта си в името на Исус. Насам. По-добре ли се чувстваш сега? Слава на Бога.
А ти какво искаш? Сестра ми, брат ми. Сестра ми викаш? Не, защото са сестра ми, мисля в момента. Да. От 15 август имам възпаление на дископатията, шипови, целия ми таз и десния бъбрек имам камък. Наследствени шипове. Не знае какви са, но... В името на Исус тия шипове да се стопят. Да, в таза. Шиповете да се стопят и дископатията да си отиде в името на Исус от Назарет. Раздвижи се с вяра, раздвижи се, приеми изцелението си, което ти е дадено преди 2000 години. Наведи се напред, дигни се нагоре, раздвижи врата и отдай слава на Бога. Слава на Бога. По-добре ли си? Да. Още като се молих, ми бях по-добре. Преминаха болките. И сега си още по-добре. Слава на Бога. Кажи какво става. Ти нещо немощно да се виждаш. Дай се ръка. Болки в главата от 4 години. Господи. Слава на Бога. Нека да напуснат тия болки в главата в името на Исус. Да, виждам. Значи виждате, с едно ръкополагане по всички параграфи удреме. Не винаги е необходимо за всяка болест да се молим. Трябва да имате в предвид, че Господ знае. Така че може с една молитва да се удари всичко. Не е задължително, обаче може да бъде. Ти викаш, че очите в името на Исус, болест не може в очите. Даже може да има връзка между двете. Болката в главата да я напусне. Бъди изцелена, сестра, бъди изцелена. Бъди изцелена. Слава на Исус. Алелуя. Слушайте. Проблеми, диабета. Много неща. Господи, болезнотворният дух да се нахвърля. Всичките тия болести. Това напрежение, безпокойство, болести да се отмахнат от него. Господи, смили се за тази жена в името на Исус. Богът ти е голяма. Господ ще даде почивка. Божията почивка. Божията почивка. Божията почивка. Божията почивка. Какво става с тебе, брате? Боли ли те нещо? Още по-силно, ала? Още по-силно. Първо искам да знам дали имате проблем, защото аз нося тежък призор. Не се безпокой, брате. Благословението по-силно проклятието, нека да се разруши тая болка и ако има проклятие да бъде разрушено чрез кръвта на Божието агне. Гръбнакът ти да бъде освободен, гръбнакът ти да бъде изцелен и краката да ти да бъде изцелен и целият да бъдеш изцелен и освободен в името на Исус. Я раздвижи са гръбнака. Раздвижи гръбнака в името на Исус. Раздвижи. Боли, действай. Боли в името на Исус. Ето. Исус, каквото и да е причината, ние заповядаме да се вимахнем. Той е дух излезе. Кажи благодаря ти, Исус. Благодаря ти, Господи Исус. На Тебе да бъде хвала и слава. Върви с вяра. Амин. И вие ли семейство? Да. И какво искате? Ами, нямаме деца и имам проблем с щитовидната. Нямате деца. При тебе ли е? Нямам медицински проблем, но може би от щитовидната дизна.
Сложи ръка тук на отробата. Даже и ти като съпруг сложи ръка там на отробата. И кажи: благославям отробата на съпругата ми. Благославям отробата. В името на Исус. Така и аз, Господи, благославям нейната отроба в името на Исус. И нека тази отроба да се отвори, да се отключи и до година тази сестра да бъде с бебе в обятията си. Искаме в името на Исус до година по това време да е с бебе в обятията си. Зарадвай ги с бебче, хубаво бебче. Хубаво бебче в името на Исуса Христа. Бъди свободна и този дух на безплодие да излезне, болестта на щитовидната жлеза да се отмахне. Бъди свободна, сестра. Бъди изцелена. Нека Господ да ти даде вода на отробата. В името на Исус. Ето нещо прекрасно става с тебе. И усети силата на Бога върху себе си. Върви си и да чуете радостната новина. Да се зарадваме всички. Кажи. Безсъние и предрешаваци. В името на Исус. И безсъние и кървящите ръци да напуснат. Очаква вашите ръба. Ръците да бъдат изцелени, безселени да се дадат. Слава на Бога! Ти искаш благословение. Благословия, Господи! Благословия с всяко небесно благословение. Иска благословение, дай благословение. В името на Исус. Ако слушаш внимателно гласа на Господа твоя Бог и внимаваш да вършиш всичко това, което ти заповядва, тези благословения ще дойдат върху тебе и ще почиват на тебе. Ако слушаш гласа на Господа твоя Бог. Амин. Така че всички слушайте гласа на Господа. Приключваме с тази сестра. В името на Исус. Приеми се с вяра. Кажи. Бъбреците я се обърни. Болести и немощи на бъбреците вън от тази жена. Вън. В името на Исус. Всяка болест и немощи. Сърце. Кръвната. Още един кандидат за бебе. За бебе ли? Това мъжът ли беше? А между другото да ви кажа, той е роден с прав гръбначен стълб, има и дискова херния, и дископатия, Господ го изцели. Кога? Когато се молихте за него, за гърба, с убийствени болки. Кога? Сега ли? Да, когато се молихте. Я да видим в самото начало. Значи, роден е такъв, по такъв начин? Изпитах такава викарска болка, която той по принцип от сутрин до вечер е с адски болки. Водили сме го на какви ли не лекари, пие какви ли не лекарства. И много благодарим на Бога. Като дойде, каза, изпитах невероятна Божия сила, казва, разтреси ме цели. И не чувствам никаква болка. Това го чувам за първи път от 10 години служение с този човек. Слава на Бога. Слава на Бога. Много се радвам за тебе. Значи с прав гръбнак Господ направи, защото той гръбнака не е прав така, като Тесла. Той е така. И сега фактически Господ ти прави извивка. Много се радвам за вас и благодаря на Бога и за това, че давате това си. Сега и бебе пък искате. Много неща искате, бебе. Айде служи ръка на отробата на жена си. Кажи, Господи, дай бебе. Благославям тази отроба. Да. Ама после ти ще ги гръмиш. Служи ти ръка. И ти ръка служи тук така. Това така.
В името на Исус, Господи, отвори утробата и му дай на него семе. В името на Исус. На нея отвори утробата, на него му дай семе. В името на Исус огъня на Светия Дух да слезе и върху него, и върху нея, и да им дадеш бебе. Ти си този, който даваш човешкия живот. Затова към Тебе се обръщаме. Направи това чудо в това семейство. В името на Исус. Отново силата на Бога е върху него. Отново силата на Бога е върху него. Живот, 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 живот. Исус е възкресението и живота. Възкресенската сила на Святия Дух да слезне върху Тебе. Възкресенската сила на Святия Дух да слезне върху Тебе в името на Исус. Приеми го, брат ми. Амин. Нека да чуем добрите новини. Слава на Бога. И какво става? Приключваме ли? Още една двойка. Още една двойка. Те извират те двойка. Ето тия двойки. Да. Вие бяхте в Търново, нали? И сега сте в Пловдив. А то от Пловдив ти си от Търново. Ти си от Свищов. Добре. Добре. И какво искате ви от Господа? И вие искате, бебе? Всичко иска, бебе. Не знате да ги дава Господа. Добре. Айде да насочим ръце към тях. Дай им, Господи, бебе. В името на Исус тази отроба да отвориш, да отключиш и да дадеш бебе в тази отроба. Много бебета ще се родят, че увеличим раждаемостта в България. В името на Исуса Христа извикваме в съществувание бебе в тази отроба. Бебе в тази отроба. Зародиш в името на Исус от Назарет. Безплодието да се отмахне и бебето да дойде. В името на Исус. Отдаваме Ти, Господи, слава. Господ ще ви зарадва. Ще ви зарадва. Радост. Както цялото небе се радва, като една душа се новоражда, така цялото небе се радва, като се ражда нов член в семейството. Амин. Ще ме уведомите, нали? Като дойде бебето, като направите снимката, ще ми я пратите. Имам предвид. Нали? Добре. Слава на Бога. Благодаря на пастира. Много се забавихме. Аз даже се притеснявам, защото всеки правиме дълги службите и ние се помолихме за всички, се помолихме само за тебе не сме се молили. Идвам за снимка. За снимка? Нищо? Бог ти